Ще подпишем днес 21 споразумение с местни инициативни групи за общо 78 милиона лева, финансиране от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони, включващи 35 общини с близо 500 000 души местно население. Предложили сме на бизнеса, на селските общини, на религиозните храмове възможно да кандидатстват по мерките с общ бюджет 32% от целия бюджет на програмата за този програмен период. От началото на мандата на земеделски производители, на общини, там където сме имали такива проекти за разплащане, сме разплатили над 6 милиарда лева. До края на тази седмица ще получат плащания и последните се плащания от първия транш, включително и по помощта де минимис, включително по извънредната европейска помощ, включително по преходната национална помощ и животновъдите. МИК Любимец, Ивайловград, господин Анастас Анастасов, кмет на Любимец. Възможно е, това са изключително пари, 76 милиона отива в трябва при хора. Най-малко са най-древните производители за инфраструктура, за да помогнат. Така че, бюджетът е всеки лев там, където на 100. Изключително добра програма. Практика без възмездни пари, за да си подпомогнат хората там. Най-вече най-малкият бизнес. Казвам го това, защото много като слушам предизборните кампании, ще ли да правят това, което ние отдавна правим. По-немалко да четат.